Здравейте на всички! Аз се казвам Савина Иванова и съм управител и собственик на Актив Брокер ЕООД недвижими имоти, която е позиционирана в Бургас, но продаваме имоти в цялата страна. Това, което днес ми се иска да направим, е да запиша първото видео, в което да ви се представя, да ви кажа коя съм аз и защо да следите канала и какво ще чуете в него. Аз съм юрист по образование, успешно, отлично завършил право. Работих доста дълги години като юрисконсулт в банкови институции, в държавни институции и от няколко години, от 2020 година, даже малко преди това започнах да инвестирам в имоти. А след това и направих агенцията, защото реших, че така ще бъде много по-полезна и на останалите хора да могат да взимат правилните решения в правилния момент. И не само. Да намерим правилното жилище, да се купи по правилния начин, защото това е една много важна тема, за която ще си говорим в следващите видеа. Но днес, по-скоро, много набързо ще ви кажа какво е моето мнение по въпроса с сега ли е момента за апартамента. Ами и да и не. Както казва една друга много любима колежка, зависи кой пита. Аз пък ще кажа и да и не. Защо и да и не? Ами защото дали сега е времето и дали е подходящ момента, зависи само единствено от вас. Какво искам да кажа? Ами искам да кажа, че независимо от всички прогнози, които се случват на пазара, цените ще паднат, балона ще се спука или пък не, няма да се спука. Цените ще останат такива каквито са, ще има задържане на цените за известен период, после ще паднат или пък цените ще се вдигнат още и още и още, имотите ще стават все по-скъпи и по-скъпи. Това са все едни прогнози, които ги дават различни експерти. Слушаме ги по новините, слушаме ги, четем ги в сайтовете, слушаме ги почти навсякъде. И на повечето заведения, на които седна, се говори или за отслабване, или за пазарния имот, за имотния пазар. Така че това са основните теми, които може да чуем навсякъде. И моето мнение, обаче, на фона на всичко това е дали е момента за инвестиция, дали е момента сега да си купите жилище, зависи само от вас. Защо? Защото най-важното за това дали сега е вашия момент е дали вие финансово сте подготвени да се справите с сделката. Какво имам предвид? Много малък процент от клиентите, от хората успяват да си купят жилището кеш. Това е в случаите обикновено, когато са продали друг имот, земя, парцел, нещо. Продали са нещо, събирали са пари и сега успяват да си купят нещо кеш. Това са клиентите, за които и успяваме да договорим, да кажем една идея малко по-добра цена. Малко по-добра цена. И то в случаи, в които, да кажем, можем да преговаряме за цена. Имаме такава отворена врата от продавача. Само че, какво се случва с хората, които трябва да изтеглят кредит? Хората, които няма да плащат кеш, хората, на които ще помагат родители, или пък чакат пари отвън, чакат пари някой да им изпрати и така нататък и така нататък. Ами какво се случва? Трябва да сме сигурни, тези хора трябва да са сигурни, че прихода им няма да секне буквално. Или че имат план Б, план В, някакъв резервен план, или че могат да си гарантират този приход месечен сигурен. Как? Това всеки за себе си трябва да прецени и да знае. Но няма как никой експерт, специалист, брокер, финансист или който и да е, да ви отговори дали сега лично за вас е момента за апартамента. И да, всички искаме да купим и да продадем максимално изгодно. Разбира се, няма как да е иначе. Но съгласете се, че няма как
който и да ви даде информация дали сега е вашия момент за апартамента. Това, както казах, само вие можете да знаете, да пресметнете и да рискувате вашите финанси, дали за инвестиция, дали за закупуване на дом или на жилище. Така че този въпрос е нещо като прогнозата за времето. Ще вали ли? Няма ли да вали? Едните казват да, ще вали, други казват не, няма да вали. В едните сайтове пише 90% дъжд, другите пишат слънчево. Тогава, какво правим? Обикновено слагаме един чадър в колата и за всеки случай ние сме се подсигурили. Така по същия начин трябва да се подсигуряваме и когато предприемаме такъв тип решения, предприемаме такъв тип инициативи, да рискуваме да вложим парите си или да влагаме постепенно пари в имот. Следващата тема на този канал, на следващото ми видео, ще бъде доверете се на специалистите. И тя е много пряко свързана с това, с тази тема. Сега ли е момента, но по-скоро е свързана с момента, в който вече сте взели решение, до толкова, доколкото че вие можете и искате да инвестирате парите си в жилище. Хубаво е, за да стигнете до това заключение, в крайна сметка, след като направите бърз анализ на личните си финанси, на семейните си финанси, да се консултирате първо с брокер, който да ви ориентира как стои въпроса за цените в момента, какви са те на различните имоти по видове и по райони, по места, където вие бихте искали да купите имот. И след това, ако ще разчитате на банково кредитиране, макар и то частично или пък изцяло, с банков експерт. Защо? Защото това са хората, които ще ви донарисуват картинката. Защото вие в главата си имате някаква информация, събирана от съседи, от приятели, от някой, който току-що е минал сделка. Но повярвайте ми, няма една с една еднотипни, еднакво преминали сделки на пазара. Защо? Защото всеки човек е различен. Всеки човек има различен приход. Всеки човек има различно желание за инвестиране. Всеки човек има различна възможност за инвестиране или за отделяне на тези средства в разход месечен или на 6 месеца или на година, ако купува от строител. Така че нещата са много, много индивидуални и никога, ама никога е моят съвет, не се еквивалентирайте или не се сравнявайте с съседа, с някой познат, който е минал току-що сделка. Кредитите на едни могат да минат за 20 дни, другите могат да минат за 3 дни. Всичко е строго, строго индивидуално. Зависи от работодател, зависи от заплата, зависи от осигуровки. По-важното за вас е да се консултирате с брокер, да разберете каква ще ви бъде цената на това, което вие искате. Това е една по-дълга тема и дали то пък е подходящо за вас. Това е място, където брокера ще ви посъветва. Или е това, което вие всъщност търсите, вашата нужда, но за това повече в следващото видео и банковия експерт, който ще ви насочи. И тук, между другото, пак ще говорим за това в следващото видео, но оценител също можете да си потърсите. Банковия експерт може да ви каже, че при тези условия банката ще ви одобри кредит. Но е хубаво да се консултирате и с оценител. Понякога са вътрешни към банката, понякога работят с външни оценители. Вие може да се консултирате спокойно с външен оценител, който да ви каже един такъв вид тип жилище или имот, колко би струвал на пазарна оценка. Т.е. да знаете колко пари ще ви даде банката. Но за това повече в следващото видео. Така че първо, нека да направим анализ на собствените си средства и да посетим тези експерти, за които ви казах. В следващото видео ще структурираме една сделка и ще видим с кои експерти трябва да се срещнете. Така че
Това е за това видео. До тук го спирам. Ще бъдат горе-долу по 10 минутки видеята и ще се опитвам най-синтезирано да говорим по темата в тях, в тези 10 минути. Така че, ако ви са ми интересни тези теми за строителство, инвестиране, кредитиране, банкиране, оценки на недвижими имоти, как и кога е правилно да се случват нещата и как да се случат по най-добрия начин, абонирайте се за канала и гледайте видеята, наблюдавайте и следете шортчетата, които качвам там. Също ще има кратки насоки и кратки съвети. Така че останете с нас, абонирайте се за канала и дайте един палец, ако видеята ви харесват.